С водосвет за здраве започна тържествения медицински съвет в Университетската болница Света Марина във Варна. Изпълнителният директор професор Силва Андонова представи постигнатите резултати през динамичната 2025 година. През лечебното заведение са преминали над 57 600 пациенти, а повече от 94 000 души са потърсили медицинска помощ в ДКЦ Света Марина. Персоналът се увеличил и в болницата вече работят 2125 служители. Нараснала е и средната брутна работна заплата. Лечебното заведение отчита положителен финансов резултат. Без задължения за поредна година към община, държава и персонал, без просрочени заведения. И виждате, че коефициента на абсолютна ликвидност също се увеличил. Инвестициите са собствени средства, ако трябва да обобщя, за 2025 година в медицинска апаратура, медицинско оборудване, обзавеждане, ремонтни дейности, инфраструктурни подобрения, сграден фонд и съответно софтуерни продукти са на обща стойност над 11 милиона лева. Тук е мястото да кажа, че за поредна година Медицински университет Варна също инвестира в нашата университетска болница като принципал на болницата и виждате, че инвестициите на Медицински университет Варна са на стойност над 9 милиона и 600 хиляди лева. Бяха отбелязани важни годишнини – 10 години трансплантации на хемопоетични стволови клетки и 60 години нуклеарна медицина във Варна. Специалистите от болницата продължават да печелят обществено призвание, отличията са многобройни. Университетската ни болница за поредна година получи отличие от Агенцията по публични предприятия и контрол за постиженията, които отчете за предходната 24-та година. Надяваме се тази година по същия начин да получим навечерието или пък в началото на другата година също от агенцията, защото виждате, че резултатите даже отбелязваме по-добри от миналата. Целите за следващата година, когато Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина ще отбележи 40 години от създаването си, вече са начертани. За дългогодишна безупречна работа, лоялност, всеотдайност, лична ангажираност и висок професионализъм при изпълнение на трудовите задължения и за принос в развитието на университетската болница бяха наградени 5 служители на лечебното заведение. Почетни плакети и грамоти получиха доктор Росен Рачев от клиниката по клинична хематология, инженер Светослав Стоянов, началник отдел аварийни ремонти и поддръжка на сградния фонд, медицинските сестри Нели Григорова от клиниката по вътрешни болести, Гергина Каишева от клиниката по съдова хирургия и Станка Петрова от първа клиника по кардиология. Благодаря ви, колеги, за всичко, което правите с грижа за болните. Благодаря ви за отношението и към болните, и към колегите. Благодаря ви за отдадеността, за загрижеността, за дните и нощите, които отдавате, за да може нашата институция да продължава да просперира, защото всеки един от нас на своето си място допринася именно за това. Благодаря.